Здравейте, казвам се Мина Иванова и съм на 56 години. Живея в София, в България. Да разкажа малко за моето заболяване. Имам тежко автоимунно заболяване, болест на Крон с стеноза на Болхиновата клапа. Диагнозата ми е от около година и половина. Към датата на диагностициране бях стигнала едва 32 кг. Много трудно прилагах всякакви диети, терапии, лечения, но килограмите не се качваха и не се качваха. Докато дойде момента, в който се запознах с аминокиселините BioLife. Един изумителен продукт. Продукт, който след 2 едномесечни курса, към настоящия момент съм вече 44 кг, но имаш и странни странични ефекти, като например повишено настроение, добър жизнен тонус, косата, която почти ми беше опадала, се възстанови, кожата на лицето ми се избистри, светна. Въобще няма какво да ви кажа. Единственото, което е само положителна емоция. Така че благодаря на всички. На моя ментор Гена Петрова, на жената, която ме запозна с този продукт, с системата Web Wellness и която ми помогна, на разработчиците на тази система. Изключителна помощ, от която получих. На съпругът си и на самата мен, че въпреки всичко не се предадохме и се борим. Във връзка с едни прекрасни светли празници желая на всички ви весели светли празници. Хора, чудесата се случват, а всеки от нас е едно чудо, един прекрасен, весел празник.